Добро утро. Часът е... Нямам представа колко часа. Предполагам 10:10. Аз си вправих багажа и отивам да изчистя колата. Отивам да взема Радост и Франси. Тръгваме за Гърция. Очаквайте много интересен влог. Току-що заредихме. Това ни е багажа. Моят е ето това тук. И само бърз ремайндър, че ще бъдем там 3 дни. 4. Сега продължаваме с пътя. Трябва да направим влогинг. Това са моите приятелки. И... Взех си изпитите! Франси си взе изпитите. Аз тук пуснах някакви неща. Гъръл! Thank you. Разбирам и аз така. Така, Зев, ти слизаш долу. Айде, Зев, долу. в моите крака. Малко ни е Ама на мен не ми лудница, пречи. но това е реалността на 3 жени, пътувайки за море. Тръгваме към Гърция. Към Карлуково. Карлуково. Надяваме се всичко да бъде наред, с може и нищо да не се вижда, така както като вижда от телефон. Кучета, обяснявам, кучетата са при нас и всички са щастливи. Мале, много е жега. Много е топло. Не е че е толкова топло. Вие не знаете какво е времето тук. Сигурно. Ние току-що пристигнахме в Просто е Геракини. задушно. Да, защото тук не мърда много въздуха. Пристигнахме в Геракини, сега отиваме да си купим бира. Там са гилушите, които ще ядем. И след това отиваме... Реала е. След това отиваме на плаж. Ще отиваме време, докато стане време, да не е за плаж. И така, след малко ще ви покажа и караваната. Това е магазинът. Търсим Митос. Няма тук Митос, вътре явно има. Имаме важните неща. Ето сега. Важните неща. А Радост, какво си купува? Есодос. Това е нашата скромна караванка. Току-що пристигнахме от тук. Форселта също не сме оправили нещата. Имаме си боко огледалце. Тук влизаме. Там. Да, тук е едното легло. Там е другото. Това тук е банята. Тук що си взехме хапване. Това ни е трапезката. И сега ще направим един тест на това месо. Отчупила съм, че ще сложим малко майонеза. Хубаво ли? Много пробвай го. Това е невероятно. Дай да снимам моята такова. Това е много вкусно. Тук имаме шеф салат, пита и омлет. При нея имаме типична гръцка салата. Радост, пробвай, моля Това е те, много бургера. добро, да. Човек, Майко. чакай. Човек, това е невероятно. Това няма вкус на месо. Човек, хора, Смисъл- това е... Как би рейтнала? Аз 10 няма наистина. какво да кажа. И Киото, най-любимият ми коктейл на света. И Киотото е 10 от 10. Да. Пожелавам ви да живеете такъв живот, какъвто живея аз. И куче едно. Куче две не знам къде е. Кажи здрасти, злато. Кажи здрасти, защо? Рея, няма да ти покажа. Ето го и куче две. Куче две, куче две. Райско. Сложихме банския, книгата. Между другото, направих си замразени порички. Всички гърци казват, че се ядат по този начин. И са невероятни, като взимате порички, правете ги по този начин. Наистина става много добре. Тук вода малко. Тук ще тръгна да си правя ядене. Осъзнах, че саламът, който съм яла вчера, е развален. И сега си взех нов салам. Искам да ми видите прическата. Тя е малко лапа и салама. Хляб, много е добър този. Ванишко от маргарин с зехтине и салам. И сега ще ям. Това даже имаше рима. За още рецепти последите ми YouTube канала и се абонирайте с камбанка. Както и за още прически. Отиваме да сипем вода за кучетата. Аз съм с едни потресаващи чехли. Мен са ми сказани чорапите. For free, guys, for free, само днес. И положението е много зле. Но почвам да дадем гироси. Имаме малко гърли по-поправяне. Моля те, покажи си грима. Това е... Стой. Това е невероятно.
Невероятно. Невероятно. Феноменално. Обожавам ги. Вижте колко хубави приятелки имам. Ти си И ние имаме най-хубава приятелка. Стига. Хора, искам да ви инфлуенсна. Надо да си купите розова вода. Инфлуенсах Франси. Ти не се виждаш много, смисъл виждаш Няма някъде нищо. до тук. Да ви гледат Инфлуенсах Франси. На мен ми подариха розова вода преди половин година, може би. Нещо от този сорт. И постоянно се пръскам. Коса, ръце, лице, всичко. Свърши ми. Сега използвам тази на Франси. Невероятно е, много освежаващо. Но да, вземете си розова вода, прави ви лицето съвършено и е супер освежаващо и за косата, и за всичко. Какво имаме тук? Гримчета. Сега ще направим един анбоксинг с това. Това са мигли. Искам края да правя анбоксинга обаче. О, Не са ми малко скандални. това Не е... чети. Очи, не нещо. Това е такова бронзант. Става, да. Одобрява се. Контур му се нарича. Да, ето, добре. Това е руж. Yes. Франси има надвеждите. Днес. Ха-ха-ха. Това е спирала. Не. Това е спирала за долни мигли. Не. Това не знам дали съществува изобщо. Това е за вежди. Нали? Не. Как не? Това е лепило и ламиниране за фалшиви мигли. Нещо не мога да затворя лепилото. Това буквално не знаех, че съществува такова нещо. Но реши да кажеш, че има спирала за долни мигли. Това е Няма капачето. Melt and Plump. Това е червило. Контур. Контур ли? Не контура, коректор. Това е долен молив за очи. Нали? Хайлайтер стика това. Добре. Долен молив за очи. Искам да ми покажеш Горни горния долен. молив обаче. Така, това е сапун за вежди. Yes. Защо? Това не е ли такъв гел, деци? Да, сапун за вежди. дето ги вдигаш Защо надолу. сапун? Не си, със сапуна се миеш. Сапун се нарича, защото е Такова такава имам и аз. консистенция. Това е за мигли, за вежди, за всичко. Да, доста е добро. Да. Може like прилича на гъс. Това е четка. No. Не. Това е пак руж. Хайлайтер. Розов хайлайт. Розов. Който може да се използва и за блъш. Yes. По някакъв път се чувствам като мъж, като правя някакви такива неща. Това е Slim Stick. Това е червило. Lip Liner. Това е фулмастер за усни. И е много добър между другото. Това като го сложиш и не се маха. В смисъл, Може да осветяваш някакви картинки с него. не би го разсъществала за това. Тук имаме една мигла. Това е хайлайтър. Аз много добре се справям, бе. Да, бе. Аз съм си гримьор по рождение. Ние току-що се изкъпахме. Имаме си една червена приятелка. Без коментар. И след малко ще се оправяме и ще ходим да дадем гироси. Ще ви покажа аутфитите ни. Даже и сега ще направя транзишън. Да ме подсетите. Добре. Айде! Хубави сме, невероятни. За гироси. Отиваме за гироси. Конечно, очень хорошо. Понимаю. В момента сме на пазар, хапнахме и сега си разглеждаме циганийки. Ето е радост. Много арт. И има някакви много готини гривнички, между другото. Как ще оцениш гироса? 11 от 10. Много добро. Ще направя гивой с гирос от тук, когато стане много известна. Радост, как ще оцениш гиросът? 10 от 10. Нали? Абсолютно. Така би трябвало да се виждаме. Да, ще се видим. На хел с Дайте по-назад. Aurora Kiwi Kiwi Guava Flavor. Тя казва, че е добър. Да, мен ми харесва. Малко е сладък, но става. Мен ми харесва. Не е лош, но остава. 6 от 10. Аз искам да пробваме това. Хел, класик, без захар. Хел. Господи, това трябва да го пусна в България. 10 от 10.
Толкова много обичам. Толкова Това е много много обичам добро. хел и Айде да пробваме има и без този. захар. Това е с berry flavor и пак е без захар. Това да не е като той лилавия, дето Не, малко е... Има някакъв странен aftertaste. Не, аз... Брат, защо няма вкусно това, което мирише? 4 от 10 му давам. Като цяло моя най-много ми хареса. Този е най-добър. И аз съм за този. Това е гръцко вино и понеже моите вино и приятелки са ракия. алкохолици. Не, това е вино. Да, така е. Ние сме от Не е Плевен. ципоро това е рецина. Ципоро е гръцката ракия. Това е рецина, гръцко вино. И понеже са алкохолички, съм сигурна, че им харесва. Това между другото е 2 евро. Опитваме се да отворим. Ти Май ръбове се затрудняваме. Не са толкова остри като на народен. Ето бе. Браво! Тук сега искам да избухна фойерверки. Да. Така. Давай. Но това има вкус. На много хубаво вино. Сувиньон Блан. Това Сувиньон Блан ли трябва да е или просто се води гръцко? Гръцко вино си. Мале хора! 10 от 10. Мале, това това е вино сега и ще ще си го... купя 3 Да. бутилки. Много, доколкото знам, е леко и сладко. Да, Ми леко е сладникаво. Много е добро. добро. Браво, браво. 10 от 10. Това ми хареса най-много. Ще пробват и ципоро. Ще им взема. Като тук, защото да не изглеждаме като някакви алкохолички. Моля ви, не ме снимайте с двете чаши. Не. Искам да ме снимате с трети чаши. Не ме снимайте с двете чаши. Те го нагънаха да ходим да вземем още едно. Това беше зад... да направя ревю на нещата. Да, я покажи какво си закупила. Аз съм типичната туристка, която отива в Гърция и се спира точно на всички глупости. Така, поставка за чаши. Това е за една приятелка. Баба ви. Ключодържател. Грис. Раздрънкай да чуем. Я гледай какъв звук. Това е за същата приятелка. Аз да съм ти Да, та приятелка, бе. приятелка и ние сме ти приятелки. Да, за нас нищо не купи. Вие сте тук с мен, аз съм вашия подарък. Пак ни купи нещо. Коте, хендмейд. Той е матчинг с теб днес. Ох, изпука ми коляното. То не тая Това не се чува. За себе си си направих подарък и аз един много келтски ключодържател. Не фокусирва. Така, да. Чакай. Ец. Невероятно. Браво. Супер кадро. Такава, почти сме там. Очень хорошо. За майка ми чашка за ракийка. Въпреки, че тя има от Гърция. И за един друг приятел това камъче. Просто искам да видите делфина колко е смешен просто. Аз заради това го взех. Вижте му смешната му цуна. И това не е всичко. Едното е за мен, защото е много трипи. Това е за друга приятелка. Да, пък много приятелки. За нас няма нищо. Да, ние седим И си взех от тези дъвки, защото те са буквално на... Спомните ли си, имаше като бяхме малки, точно от тези дет се разделят. Дет се разделят, това бяха най-добрите дъвки. Тейсте. Малко превзех. Няма никакъв проблем. Нека хората виждат нещо различно от мен. Мен ще ме гледат цял живот. Ние сме специалните гости на този влог, Абсолютно. на днешния влог, така че заслужаваме скрин тайм. Така, това е с... Добре, Тридент Макс. 10 Макс. Макс 10. Това е с праскова и диня. Я го вкарай в камера. Ето, така ще се сетите. Спомните ли си ги тия дъвки, дето се отварят така? Ето, мале. Само тук помириши, от тук се надушва мириса на... Помиришете и вие. Хора, помиришете. Буквално се усеща без да ги отворим. Така, дърпаме си едната дъвка. Ето така, по този начин изглеждат. Я направя още една. Не, аз сега ще я пуша после. 10 от 10. Много е рефрешинг. Доволни сме от днешния ни пазар. Утре пак. Най-много от виното. Малко хоници. Точно така. Точно така. И аз утре съм с дрехи на плаж, Защото малко е падала тен. Макс тен. Това е Макс 10. A few moments later. Положението днес е, не съм снимала абсолютно нищо. Събота е, часът е 8:31. Цял ден лежа, буквално цял ден лежа. Станах, седнах на леглото, на стола
ядохме и преди малко дойдох тук и лежа. Затова, понеже не се е случило нищо интересно, ще ви оставя повече неща за утре. След малко ще ходим да снимаме, така че ще ви снимам от там. Казах ви, че ще снимам, когато се оправим. Ето ви моите красиви приятелки. Гледайте. И нашата най-красива. Гледайте. Охо. Гледай, той е прелест, той е съвършенство. Дай да покажем и тебе, най-хубавата. Вижте я, секси мами! Буквално изяде. Положението при нас е, правим си фотосесии. Залезът е невероятен. Мен вече ме снимаха. След малко пак ще се снимам. Радо снима бомбон. Гледайте какво съвършенство. Гледайте какво невероятно нещо видим тук. О, майка! Давай! You go, girl! Утре май ще ходим на един плаж, така че ще видите, ако много невинно мързи. И утре си тръгваме, но след 10 дни ще има блок от рождения ми ден, така че абонирайте се към банката, YouTube, Instagram, YouTube пък аз колко съм просто, TikTok, Instagram и се чуваме. Но в момента почиваме. Ще взема верно да почина, честно ви казвам. Много е топло. Да. Хора, това е най-доброто нещо. Това е Нескафе лате с кукис. Много е хубаво. Аз съм си на оригинала. Сега ще ядем риба. Меч, не е меч. Кон. Кон? Риба кон. Риба кон. Сега защо така се лошо? Това беше моята майка, която прави тук глупости и мизерии. Аз вчера буквално съм снимала точно 3 неща. Само като отидохме се снимаме, нали? Да. Какво да снимам, човек? Как е жил? Майката никога не прави мизерии. Така е. Бърз ремайндър за багажа, който носим 3 момичета. Това е моя. Моите са 3 неща, плюс сега бонус за ефтини. И то... Иначе гледайте. Гледайте каква красота. Гледайте каква красота. Гледайте каква красота. Просто... И най-голямата. На обратно, Мила. Ние сме готови. Взехме си гироси. И сега скачаме в звяра. Палим. Слушайте. Звяр. Тотален. Положението при нас. Може би ми се вижда просто, знаеш. Тук нещо. Не са фенове на бързината. Иначе вече сме в България. Пътуваме супер спокойно. Аз си взех кафе, капучино. Часа за 12 и нещо. Ами аз имам да шофирам още 200 км. Тук да гледам утре мост. Радост. Гледам си мушче. Той точно не си го е взел. Покажи ми outfit-а. Тук имам някакви били бомба. Чакай така. Аз това знаеш, че стикам кирса да ядам. Вижте, тя си сложила повече, си е донесла от мен. Да, ми направи такъв сено си кар с помощ. Си виждат пръст. Не бе, не се изпълни. Справиш. Да, с музика. Okay. Не сме мръдни от 2 минути. Ще ни изгонят от бензиностанция. Еми. Мазарак. Ето Това е мод, виж, обърни ли, небрежно. На атомотора. Това е мод богат гръцки мъж. Да. Много небрежно беше. Здравейте! Ефираме, вече сме... ние вече казваме, че сме в България. В момента сме на 51 минути вкъщи. Пише, че в 2.26 трябва да се приберем. Което значи, че аз към 3 ще се прибера, защото трябва да отидем да оставим тъжност. Да. Много добре си пътуваме, пеем си, Радост спи. Да. Пуши през цялото време, но аз сега трябваше да я събудя, защото имахме малки затруднения тук. Това си най-лошия пасенджер принцес. Това не е вярно. Запали си хитска и аз така, няма ли да ми направиш? И тя, ми чакай, нали, свати айкоса. Пъхна хитската на обратно. И свати я пъхна, ще направя отстрани я скъса. И вика, ми ще го правиш къщи. Викам, аз си засмуча палеца, освен много зле. И трябваше да й намеря другия айкос. И Радост спи отзад и трябваше светна свенер. И се ми светна почита. Не е било умишлено наистина. И разбира се, чантата нямаше айкос. Както обикновено, дето има 100. И
трябваше да бутна радост. Да, може да спрем, че ще ми гаси цигарата. Да, и аз съм моята. Изгасна вече заради твоя влог. Чао!